Мачкане, ни тютюн ми трябва, ни фирми ми трябват. Оставам всичко, фърлям земеделския съюз и пенсията, качвам се на самолета, отивам при Баба, карам камиони в Англия. Какво да правя тук? Министерство на земеделие, Министерство на финансите, она не може да ми обясни 5 часа за кой ми удържат че работа. Кое е това нещо? Вие някакви маймуни. Миналата година така, която социална политика разбирам и ви дал 200 кила. И той с 200 кила дал 500 лева, за година съм дал 100 000 лева. Кое е това нещо? Четири човека изказват на различни мнения, други всички мълчат. И край нещата се приключват до там. Значи се съгласяваме с това, което ни е предложено. Той даже не се мълчат и Арбен, мълчи и Цецо, мълчат всички. Предварително знае. Аз им казах. Вие и двамата знаете предварително какво е разпределението. Вие си мълчите пред тъпане. Стачки, майка! Тук, ако ще да обесат. Това е. Значи, както Гърция. Не станем ли като гърците единни всички сортови групи? Не да викаме Жува е такъв. Или Хасан е такъв. Всички се излизат. Това кой е още един е? Един от 80. Над 3,200. Над 3,200. Имаш ли? Айде, погиава. Не. Преминеш ли 5 кила, отиш до пенсионност. Аз имам 2 тона и 700 кила. Ще взема по 1,50. Вместо 5 хиляди ще взема 4, даже 3,5. Мога да ги взема всичките 107 милиона и отдаем на държава. Да ги надем на някой дом да си отиваме, няма кой данъци да плаща на тези, които вземат. Значи вика другите са сама. Върля до 5000 лева.